Перфектен Самуил Вълчинов. И блокаут на Фахри. За точно индонезиеца ще изпълни сервис. Фахри. 22 на 22. Отлични действия в защита на Агонцев и отиграване за Фахри. Нов мач бол за Монтана. Монтана изравнява 31 на 29. Ще гледаме поне 4 гейма средна сила. Ще успее Монтана да организира добра първична атака, безупречна, чрез Фахри. Отново Фахри с много добра атака по правата срещу Симеон Николов. Точно така. Приключва ли тук двубоя? Вълчинов към Фахри. Да! Фахри слага точка на спора. Изключителен мач за двамата посрещачи на Монтана, Самуил Вълчинов и Фахри, които съсеноръчно победиха Левски в дома на сините. Без реално диагонал Монтана успява да победи Левски и нанася първа загуба на Левски за сезона. Иначе Монтана от своя страна записва втори успех и прекъсва негативната си серия срещу този съперник. Една година Монтана бе без успех срещу Левски и ето, че отново в тази зала Монтана успя да стигне до крайния успех. Разделяме се само за кратко, за да се завърнем с най-интересните отзиви от зала Левски. Перфектен Самуил Вълчинов. И блокаут на Фахри. За точно индонезиеца ще изпълни сервис. Фахри. 22 на 22. Отлични действия в защита на Агонцев и отиграване за Фахри. Нов мач бол за Монтана. Монтана изравнява 31 на 29. Ще гледаме поне 4 гейма средна сила. Ще успее Монтана да организира добра първична атака, безупречна, чрез Фахри. Отново Фахри с много добра атака по правата срещу Симеон Николов. Точно така. Приключва ли тук двубоя? Вълчинов към Фахри. Да! Фахри слага точка на спора. Изключителен мач за двамата посрещачи на Монтана, Самуил Вълчинов и Фахри, които съсеноръчно победиха Левски в дома на сините. Без реално диагонал Монтана успява да победи Левски и нанася първа загуба на Левски за сезона. Иначе Монтана от своя страна записва втори успех и прекъсва негативната си серия срещу този съперник. Една година Монтана бе без успех срещу Левски и ето, че отново в тази зала Монтана успя да стигне до крайния успех. Разделяме се само за кратко, за да се завърнем с най-интересните отзиви от зала.